Управлението на MP3 плеера може да става от три места. Първото място, това са копчетата отпред на семплера. Второто място, това е малката клавиатурка, а третото място, както вече споменах, това е MIDI клавиатурата, с която свирите, или синтезатора, с който свирите. Що се отнася до копчетата, които са на предния панел на семплера, с тях на помощ е възможно да се извършат само основни функции, т.е. да си пусне MP3 файл, да му се смени някакъв параметър и т.н. Така че когато не разполагате нито с MIDI клавиатура, нито с малката клавиатура, пак може да пускате MP3 файл. Как става? Бутоните плюс и минус имат три различни отделни режима, като всеки един режим се сменя чрез натискането на бутон Enter. Режимите се индицират на екрана с различните маркери, които мигат. Когато мигат двата маркера под големите числа, бутоните плюс и минус служат за смяна на блендата, както при всички останали бленди. Когато мига параметъра, бутоните плюс и минус служат за избор на параметъра, който искаме да променяме, а когато мига стойността на параметъра, бутоните плюс и минус служат за да се променя тази стойност. Примерно, ако е сила да се усилва и намалява, ако е транспониране да се транспонира нагоре или надолу и така нататък. Тук забравихме да кажем за бутона меню. Бутона меню е просто за влизане в менюто. Чрез дълго натискане обаче на бутона Enter можете да извикате втория екран, т.е. екрана с листата на MP3 файловете. Ето го екрана с листата. В такъв случай, когато този екран е активен, бутоните си променят функциите. Тези бутони отпред на семплера си променят функциите. Бутоните плюс и минус служат за да се избират различните песни, т.е. да се движите напред и назад в MP3 листата. Бутона Enter става бутон Play, а бутона меню става бутон Stop. По този начин много лесно може да си пускате и да си прослушвате всички песни, които виждате в плейлистата. За да се върнете обратно в основния екран, трябва отново да задържите бутон Enter дълго и така ще се върнете ето в основния екран, който си е стандартен за MP3 плеера.